започнеш, но... Смисъл? Ами ако заинтересуван, така ела вечерта за талията е тук. Хубаво е. Айде. Ти ли си човека на Вито? Да, съм. Ще обясни ли ти за какво става дума? Не, чакам ти да обясниш. Разтикваме една много хубава кревица от Холандия внос. Искаш ли да опиташ? Никакъв случай, човек. Здрасти. Здрасти. Да питам, може ли да ми вземете малко парички? За какво си ти? Просто ми трябват на момента. Не мога да ти дам пари, без да ми кажеш за какво са. И аз съжалявам. Здравей, Андра, какво правиш? Здрасти, нищо, просто минавам малко по работа. Да питам, ти пушиш ли? Не съм пушач. Добре, така минавам от тук. Ти предложа нещо доста интересно. Какво е това, бе, Андро? Трева ли е? И куто. И какво толкова, нали знаеш, че ни пуша? От колко време ме познаваш, брат? Тай, махай се. Знаеш ли, че Андро, онзи ден не искаш пари? Да, обаче ни каза какво и... Да. Понеже не ни дадох наистина на гледоса. Аз вчера като излизах, какво да ми предложи трева? Предложи ми Трева трева, ли? да пуша, да. Каква трева, Човек, не знам, и аз си тръгнах. Той нормален ли е? Не знам, нещо се е развалил. Той беше много добро момче, учиш и се всичко правиш, как се развали ти. Не знам, човек, ама да ми предложа, не, трябва да дам. Дори цигари не пуша. Чакай малко сега. Как е? Къде са ми парите? Кой да вече вършите? Аз седи. Все.